ако нямаме кредити, с които трябваше да постигнем дадени изисквания в фермата, указания, които трябваше да ги изпълним, ако нямаме кредитите, ще унищожим животновъдството, ще унищожим фермите. Защото сега в момента системата е следната. Сега в момента получаваме някакви субсидии, пари, които аз и моите колеги купуваме стока. Тоест купуваме наистина стока, фураж, храна за животни. Даваме, храним животните, получаваме мляко, продаваме го и го даваме под себестойността. И какво се получава? Тия пари, които при нас, те при нас не остават. Даже те един вид ни помагат още повече да потъваме. Защото ако сега, не дай си Боже, се случи нещо, махнем крави, махнем всичко, тия пари са ненужни са ни. За какво са? След като това го няма никъде, под себестойността ние да си продаваме стока. Е, малки телета. Раждат са телетата, еми, имаше европейски субсидии. Като се роди малко теле, като го регистрираш, някакви субсидии се полагат. После, когато продадеш голямо теле за клане, същата работа. Тук при нас нищо не става. Е, да погледнем в Румъния, да погледнем в Гърция, какво се случва. А тук умишлено някой не иска да се развива животновъдството. Тази зима няма да може да се издържи, ако цената на млякото е такава. Значи, нещата са такива, че на нас млякото ни се купува от преработвателите и те идват и те определят цената. Те казват, на тая цена можеш да я купуваме и ние нищо не мога да направим. Плюс това, ние сега сме в Европейски съюз и там стоката се купува, млякото специално се купува на килограм, а тук се взема на литър. И много малко мандри плащат млякото и неговото качество, да кажем по масло, белтък, а сега мандрите, които дават показателите, на пръсти се броят. Как си обяснявате това, че мандрите не ги интересува качеството на млякото, не гонят някакъв стандарт по отношение на качеството? Ами вижте какво, по принцип млякото, което се изкупува от фермерите, голяма част от мандрите си гледат личния интерес. И това мляко, което се изкупува от фермерите, винаги е било под себестойността. Ние де-факто много малко години сме имали някаква печалба. А пък също така голямо значение е това, че в мандрите няма контрол. Защото всяка една мандра има самоконтрол и има един ветеринарен доктор, който отговаря за контрола вътре. Обаче с тази забележка, че мандрата му плаща на него заплата. Това беше 2003 година от Плевенската асоциация излезе едно предложение да се направи контрол на входа и на изхода на всяка една мандра. Да се види какво влиза в мандрата и какво излиза. Защото има мандри, които работят и произвеждат перфектна продукция. Обаче има мандри, които работят с вносни млека, колко са млека, те си знаят. Просто с две думи няма контрол. Доскоро така имаше една информация, то се знае, че в момента се внася някаква субстанция от чужбина. Това е някакво мляко, което е, какво е мляко ли е, то му е взето масло, белтък, протеини, всичко. Тая просто е кръщисана с какво що, но се говори, че с определен процент вода и от тая субстанция се правят млечните продукти. Колко е вярно, какво е, що е, има си контрол, нека те да установят и да кажат това е истина. Подозираме, че в контрола в мандрите не е реален, защото той прави едно сиране. Това сиране, колко е от мляко, колко не, те си знаят. На пазара бедните хора искат да се купува сиране, ма да бъде колкото си може по-евтино и по-хубаво. Мазно, с палмови масла, с какво ли не. Нашата работа като фермери е да произведем качествено мляко.